Значи картите се скимират с машинки. Слага се един чип на банкомато и като хората я да си теглят, нали вкарат пино? Да. Машинката чете картата, а чипо запаметява номера на картата. Пин коло се записва с камера или фалшива клавиатура. Пиано му се вика. Прави се карта дубликат и минаваш след това на банкомато и теглиш кеш. Добре, това не е ли опасно? Има камери навсякъде. Как това не го правим? Оно е като с дрогата. Има си дилъри на улицата и они се занимават да теглят. Задържа 30% за тех, останалите ги дават на мене. Цела мрежа си е как? Те не могат ли да си задържат цялата сума за тях? Не могат. Я ги следим, като им набутам и служебни карти. Те ги проверявам колко е изтеглено и колко са ми отчели. С ки сега ти каем? Машинките идват от България. Цялата мрежа се задейства оттам от хора, за които четеш по вестниците всеки ден. Имена не ме каря да ти давам. Тук има два големи боса, които ръководят всичко. Един е у Флорида, а другия е у Канада. На них им пращат машинките, а аз се водим регионален менеджер за Чикаго. Вземам машинките от боса у Флорида и си вербувам дилъри за улицата. Нещастни пичове, дет немат цело живото, или пък камионджи, които пътуват из Америка и теглят от различни места. Така не мога да им фанат дирите. Интересно. После ми се отчитат на мене. Я изпращам определена сума на боса у Флорида, а другите ги задържам. И там идва проблемо. Защо? Оти трябва да изперем мангизите. Я не сакам да ги държим кеш дома. Че почнем бизнес по-нататък и ми трябват легално от банката. Я сакам да си изперем заделеното. За сега ползвам лични акаунти на хора с малки суми, за да не прави впечатление. Ама имам ли бизнес да ги прекарам, че стане много по-лесно.